Сега ще играем матч. Матч. Само на телетивчето гледай да слушам. Аз трябва и да говоря, защото снимам видео. Никой не се вижда. Вижда се само екрана. Само се чуваме. Се вижда екрана на телефона. Молевски беге. Аз то ще го сцепа. Само му виж отбоя, ще виж как го сцепа. Мали, то жълти карти има ли още бе? То още има жълти карти, бе. Аз ще го сцепа тука. Ще го направя на пах и сол. Опа, иди. То ми е взема, бе. Жълти карти, ама не толкова слаб, ама пак по-слаб от мен. Майко! Какво направих, бе? Лелей! Аз ги измешах всичките. Гледай. Пау. Майко! Какъв хубав гол беше. Така. Айди, бе! Ма какво правиш? Това беше обаче добър пас. Много зле подадох. Да, бе, това ме хвана, ме задържа. Тук нямаше фал за задържане. Така. Всичко перфектно, за сега върви. Стига, бе! Как отса? Меси, това не го очаквах от теб. Не очаквах от теб, че така се усъреш. Много ме дразни тук, че много, че то се, че буквално като направя нещо, то се хваща топката. Как пропусна, бе? Не мога. Това ще спре едно място. Но бе, нищо. Чай ще излезе. Знаеш. Как от него? Как от мини? Алекс сложила се, това на Алекс Пантелон. Вътре в тела. Бабо, служи ми черно-жълтите бански. Нищо няма, ти сложиш, ще станеш да си ги намериш. Те не са ли ми в куфа? В шкафа са, виж там кои бански ще си обуеш. Бе, сега само свърша мача. Това е върха са. Замръзнава, ципа се е разбира. Как сега спи, Така. Всичко сега перфектно. Трябва да купим 3 кг ще сложим.
Не, така. Не беше честно, тук си имаше голям пал. Като ме изтепа, вижте само хора, вижте. Вижте толкова ме направи. Аз съм бог на фаловете. О, много я пресилих. Не! Прекалено много я пресилих. Ай! Си върви. Покажи си. Ой, не. Ама. Така, давай. Има добра врата, но слаби играчи. Мога да го победа, само част се стегна. Въпреки че аз в момента го побеждавам 1-0. Но нищо, мога и повече. Фак. Не. Добре. Така. Давай. Край напред, не. Перфектно, взехме му. Така, подай на това. Не, чак ще я подам. Тук. Добре, браво, Ватаро, браво. Ей. Бау. Така. Колко направи този? Така. А не очила кога ще ми ги дадете, дед ги дадох на дядо. Ето, връщам ти ги. Обаче ще ги носиш през цялото време. Ето, нали това са? Ето, те са бутилки. Но ще ги носиш тук, нали? Ето, край. Нема да ти давам. Твоите стия ще ходиш с село лето. Ма аз само питах, защото тук говорите за някакви очила и аз просто питах за тея. Ти се сети, че не сме ти ги върнали, защото ги бяхме забравили тук. А ти имаш нужда от тях, за това. Нямам чак така нужда, защото... Как имаш нужда? Щом ще се ти за тях. Защото говорихте за тея за очила. Говорихте за очила и аз сетих. Слънчо, ето, върнахме. Чито платено. Те очила няма да ги помня никога. Аз няма да ги помня те очила никога. Аз никога няма да ги помня те очила, да знаеш. Как бе, сложи си ги, много са красиви. Вие говорите за очила и аз сетих за нея. Сме говорили за очила. Ние цял ден говориме за очила. Аз просто се сетих за тях. Ой, за. Аз те очила. Кам ти след малко ще ги метна в моето. Да, взимай си ги, поздравям ти. Не трябва да го. Това е искаме.
кажеш, нищо съм се сетил за някакви очила. Напротив, ти попита, не върнахте ли ми очилата, които ви ги дадох миналата година? Не казах това. А какво каза? Кога ще ми ги върнете, това питах. Добре, де, значи ето връщам ти ги, значи искаш да ти ги върнем. Не, просто питах, защото си мислиш, че сте забравили. Да ти ги върнем или не, бейте тук. Не забравили как се забравяме да ти върнем. И сетите, защото говорихте за някаква кутия очила празни и си към това не са от нея. Аз имам 15 чисти очила. Как ще разбра, че за точно за тези говорим, а? Ма вие за тях ли говорихте? Айде, философко, не се опитвай да излезеш от ситуация. Ама за тях се Ама нищо бе, ето върнах ти ги, какъв е проблема сега? Сега не виждам какъв е проблема. Така. Продължаваме с мача. Така, перфектно. Уникален гол вкарахме. Уникален гол! Чакай, че се разсявам. Така, уникален гол. Plenty of curl on that. Wins the ball in the wide area of the field. The opponent makes the tackle. They took their chance from in the area. Gets reward for such hard work impressing the opponent. То лепно. Така, хора, ще изиграм последен матч и спирам видеото до тук. Така. Така. Да, отново да пробваме, защото не ми се пада опонент. Отново не ми се пада опонент. Да, помощникът. Така. Перфектно.
way in this big game. The team is looking to get off to a fast start. They go back to their own half. This is fast football. The wide players caused the interception. Loses the ball in the tackle. Looking dangerous on the wing. The danger is snuffed out. Така, това беше за на косъм да вкарам автогол. Brilliant one-touch interplay. They cut out the pass early on. Така. Gets in the inside channel. Looking to create a chance from the wide area. Intercepted in the box. It might have been a goal if that interception wasn't made. The tackle comes in. Леле, слабак. Как му подаде чак там, бе? Ай, имам тъч. They couldn't keep the ball in play. It's a throw. Така. И не можа да го измешам. Ball in midfield. Така. Не знам, защо цъкнах копчето. Middle of the field. Е така по инерция го цъкнах леко. Леле, бах ти тъпя. Has options both ways. He didn't even get a moment to settle there. The ball was gone. Intercepted early in the move. The through pass was cut off. Left the defender behind like he wasn't even there. The defender made the block. Intercepted early in the move. Plenty of curl on that pass. A lovely bending ball. Went for the push shot. Team having this far too easy. A misplaced pass in centre field. They cut out the through ball. Alex Brajniczan, The pass has cut open the defence. to jest ten małpy zaplaść. Chance to get a cross in. Нас няма да отворите. Moves past the challenge of the Yes. defender. Na Muresie musiał bez zachodzić na płaszcz. Няма да отворите. Excellent defending Ale- before they could break Не into the искам да box. хода. Nie teraz tak. Не искам да захода. Co? No time. Ако баба ще ходи, няма да отида. Wyszwaliwały. А баба ще ходи ли там? Значи ще отида. The half-time team talks are done. Now it's time to see who'll come out on top in the second half. Takes on the defender and beats them. Acerbi. So quick into the tackle there. The energy to press the defenders high wins the ball. The attacker intercepted. The danger from the through ball was stopped. Moves past the challenge of the defender. Messi. Left the defender behind like he wasn't even there. Puts
Puts in a good challenge on the flank. They cut out the through ball. The goalkeeper receives the ball to restart another attack. They couldn't keep the ball in play. It's a throw. Puts in a good challenge on the flank. Fine tackle at the central area of the pitch. They've cancelled out the deficit. Let's go. Haydi be. Haydi be. Yes. Yes. Oh. Però no. Този момент е много труден. Мисля, че завършим наравно. Thuram knocks the ball sideways. The opponent makes the tackle. They cut out the through ball. Gets reward for such hard work in pressing the opponent. Кар. Come in. Не. He didn't even get a moment to settle there. The ball was gone. Излез. А, добре. Добре, така, перфектна ситуация, перфектно. Got the shot. Не. Как ще спасиш, бе? Cleared the ball after an important interception. Така. Defence cleared it inside the box. Left the defenders behind and had a one-on-one. The shot was blocked by the defender in the Ай, сега искам пал. Айде. Така. Е тук. Той ме спъна. Така, моля се се опъда така. И пак я пресили. Добре беше, ме пресили прекалено много. keeper goes long downfield. So quick into the tackle there. Може да подавам, че той ще ме вземе. Opponent makes the tackle. Там ми го пазиха, Диего Фали. Велики са. Intercepted on the flank. Не! I'll be back next time with your match commentary. Не, сега защо? Не, наравно сме. Това е много гадно нещо. Опа, не. Ой, колко процента? 40. Хайде още един мач. И този път обаче последен матч. Че съм на плаж. Че съм на море, ще ходя на плаж. Аз съм много по-добър от тях. Опа. I'm много по-добър от тях. Away in this big game, the team is looking to get off to a fast start. Before he even had a moment to think, the tackle had come in. Добре. Moves past the challenger. Или ми по-напред. The referee has pointed for a corner. Holland, there is Stop the attack and source with an What's the interception. million? Oh. Hey, Turns possession over for his team in the central area. Holland. Oh, Lionel Messi, какво правиш? Къде, бе? Misplaced pass in the wide area. Обиш той, бе?
So quick into the tackle there. Hey. The danger from the through ball was stopped. Trying a shot from long range. Така. The shot went over the bar. The goalkeeper takes Сега the добре goal справяме. long. Топката е доста чисто в нас. Така. Sancho. Много добре. Ей. Seen a good challenge in the Близко бяхме обаче. Mbappe. The tackle is won by the defender. Засада. The keeper takes a short one. They read the pass and intercepted it. They regained the ball in the middle of Така. the field. Left the defender behind like he wasn't even there. And it pulls a challenge from the defender to stop the attack. Така. Тук бато ме спана, който не е нормален. Първо ме напъй то. Гледайте само. Goes for a free kick. Моля ви това да го вкарам. О, то май ще го вкарам. Да, хайде бе! Ау! Аз ви казвам, че съм добър на фаловете. Не, просто много ги пресилих. The team can build on that confident start. A misplaced pass in centre field. The wide players caused the interception. Takes on the defender and beats them. Добре, то първо никога ме направи. Човекът он, цял загубеняк. Попълнени. That'll be a free kick. Ще им пал. That'll be a free kick. И то го каза, хайде бе, They don't know where to turn. Intercepted in a central area. Cut out the pass early on. Strong challenge to win the ball. Moves past the challenge of the defender. Пачи, това че то само спа. Това не спа да ме спа. Така. The player will have their name taken there. A yellow card for the foul. Що на Меси исках на Кристиано Роналдо? Меси го пазиха. Cut off. Роналдо не го. So quick into the tackle. Феликс, давай. Не. Shot from near the D. Значи нищо. Before he even had a moment to think. Два гола, май 2 гола от тях. Нищо 2 гола, само фалове. Положи така, майко, ги сцепа. Goes long downfield. Ако положи ми пай фалове. The referee gets the second half underway. On the ball centrally. Has options both ways. They cut out the through ball. Efficient work to stop the opponent in the centre. The danger from the through ball was stopped. They cut out the through ball. Takes on the defender and beats them.
Така. Майко. Gundogan. Това беше много добра ситуация. И ми лагна. He didn't even get a moment to settle there. The ball was gone. Айде бе, то ще спре да ме спъва. Referee goes for his pocket and it's a yellow card. Пак че чудовището. Защо на това бе? They stopped the attack at source with an interception. Moves past the challenge of the defender. Misplaced pass in centre field. Така съжалявам за лага. Challenge of the defender. In comes the cross. Много ми лагна. That effort was too Really, то как я би. It's a multiple substitution if they all come on at once. They take the Много shot. се сега не ми лага. Фак, моля те, врата. Area Не! На! first time shot. Felix moves past the challenge of the defender. Нищо, аз вярвам себе си. Tackle there. Само Moves 72-та past the минута. challenge of the defender. Messi. Защото сега известен ми се пада, бе. Tadic. Tadic Не! smashed the ball away. Cleared the ball after an important interception. Как ще говори от самото начало, бе? The defender behind like he wasn't even there. Alex, айде запазили. The immediate danger has Let's passed. go. The ball is cleared. Takes on the defender and beats them. Moves past the challenge of the defender. Pineda! Had eyes for goal and just kept going. Две. Не. Time to try and get back into the lead. So quick into the tackle there. Не. Как така точно, бе? Що си така точно? Causing problems for the defence. Had a go with a scoop shot. They had to make the tackle there. It's very dangerous. Не, как да бе? Не. Нищо. Чао, приятели!